Nemáte informaci? Ми вже ви заспічали талі. Заспічали талі? Я бачу, що участвував за сторонечкою з дружуванням. Ні, так. Я зчувствувати виновні? Вообще, за що нічого не сме направила. На край времето тако пошло. Како успе партията да се стекне со 60 милиони евро има? Не знам, а шо той ще се стекне. Не, не успе ли да зичам. Не сме дека нищо значи. Не знам, че е нарушена да се ехва видели, защо се радва. Ти барате ви удво доказите или пък...